Да, я пак сякат направиш така. Добре дошли на организираното от нас трето издание на античния фестивал Сердика и моят Рим, който ще се проведе днес и утре на територията на археологически парк Западна порта на Сердика. Благодарни сме на Столична община Програма Култура и на Регионален исторически музей София, които подкрепиха идеята за този фестивал и предоставиха археологически парк Западна порта на Сердика за провеждане на събитието. Сега след малко ще дам думата за приветствено слово на господин Георги Георгиев, който е председател на Столичния общински съвет. Моля да ме извините, но се увлякох да снимам, да разглеждам, затова се поизгубих. Бих искал да благодаря на Мос Майорум Улпие Сердице. За втора поредна година аз имам възможност да ви поздравя лично, с огромно удоволствие, за това, което правите. Да приветстваме гостите на нашия град. Изключително горд съм. Ново Сердика е средище на културния живот и на това изключително събитие. Имаме гости от цяла Европа. Имаме гости от различни български градове. Разбира се, няма как да пропуснем моите лични любимци от Свищов. Преди всичко, най-скучната част от такива събития са речите на официалните лица, затова моята ще бъде много кратка, но пак скучна. Преди всичко бих искал да благодаря на организаторите, на всички ентусиасти. Трябваше миналата година да разкажа на приятели къде съм бил и им казаха, най-добре отидете, за да видите сами. Не за друго, а за да видят този план в очите, това отношение към традицията, към историята, към цивилизацията, която е основоположник на съвременната ни такава. Благодаря ви и обещавам и за напред, и то по-сериозно, да подпомагаме провеждането на събитията и дейността на клуба. На добър час на всички. Благодаря ви. Мотото на нашия фестивал Сердика и моят Рим. Тази фраза на император Константин Велики избрахме за име, както казах, на това събитие, тъй като това е първия по рода си фестивал на историческите реконструкции, посветен на популяризирането на богатото ни културно-историческо наследство на нашия град фактически, от времето на късната античност, която обхваща периода от 4 до 6 век. Затова днес ще ви запознаем с историята на Сердика, с значими за периода събития и с ежедневния бит, нрави и обичаи на римляните и на варварите, които са населявали тези земи преди 16 века. Този фестивал, както вече спомена господин Георгиев, е събрал над 100 реконструктора и занаятчии от България, Румъния, Унгария, Австрия, Италия и Словакия. И след малко ние ще ви представим по рода им, за да знаете с кого си имате работа. Благодаря. Почваме с нашето сдружение за антични реконструкции Мос Майорум Улпие Сердице, организатора на античния фестивал. Нашето сдружение е учредено на 8 юни 2016 в София. Това е първата реконструкторска група в България, посветена на пресъздаването и популяризацията на късната античност. Мисията на организацията е да насочи вниманието на широката публика към богатото му културно и материално наследство, което е навсякъде около нас. Мос Майорум в буквален превод от латински означава обичаите на древните или обичаите на прадедите. Фразата е концентриран израз на завета на римляните по отношение на изповядваната ценностна система, израз на завета, отразяваща разбирането им за мъдростта на историята, организацията на римското общество и изграждането на държавата. Нашето сдружение обединява интересите на лица с афинитет към античната ни история и осъществяването на исторически реконструкции на бит, облекло и въоръжение. Участваме в срещи, форуми и фестивали и други мероприятия на организации и лица с сходни и взаимно полезни интереси. Нашето сдружение организира редица събития, очевидно античния фестивал Сердика и моят Рим, и други антични фестивали, на които демонстрираме различни елементи от живота, съобразени с историческата епоха.
занаяти, кухня, забавления, игри, ритуали, елементи от бита и така нататък. Сдружение Дукс Антика от Свищов. От древния град Нове, столица на страховития острогот Теодорих Амал, Дукс Антика връща времената до опустошителния за Римската империя 5 век. Асоциацията, основана в наследника на Нове Свищов, събира в редиците си участници от Свищов, Плевен, София, Севлиево, Сливен и Силистра, античния Доросторум. Освен железния строй на една римска ауксилиария, съставена от готски федерати, дуксовете представляват бит, занаяти, ритуали, кулинария и взаимоотношенията от света на великото преселение на народите. Свят все още доминиран от Рим, но вече зареден с енергията на свирепите варвари. Оборудването на асоциацията е изработено от майстори-шивачи, ковачи, леяри и сарачи. Доказани имена в средите на българските исторически реконструктори. В богатата визитка на групата влизат участие като изпълнители, съорганизатори и организатори на реконструкции и фестивали в София, Пловдив, Сливен, Ямбол, Меджидия, Констанца в Румъния и много други исторически места и обекти в България и в чужбина. Антична Тракия. Браво, гласовите сте. В този си вид групата съществува от 2015 година с седалище в Ямбол. Ръководителите на групата са Стефан Колев и Петър Чапкънов. Но, твърдят те, това е по-скоро формалност. Всеки член допринася дейно в развитието на групата. Членовете наброяват 15 на души, имат многобройни приятели от различни места, често участват заедно с тях. Акцент за антична Тракия е пресъздаването елементи от бита, културата и военното дело на тракийските племена доста дълъг период, от 4 век преди Христа до 1 век след Христа. Също така обаче, келти, германи, в частност готи. За антична Тракия историческите възстановки са страст, обединяваща интересите им към историята, желанието да научат повече и чрез дейността си да достигнат хората и да споделят с тях емоцията от това, което се е превърнало във важна част от всекидневието им. Гладиаторските школи. Лудус Луперкалис. И Лудус Трекс. Тракийска школа. От Ямбол и София. Съчетали родния опит във възстановките и пресъздаването на гладиаторски двубои. Към момента включва 4 бойци, пресъздаващи 4 основни типа гладиатори. Тракиец, Мирмилон, Димахирос и Хопломах. Школите участват в множество исторически фестивали в България. Панаира на туристическите забавления и анимации в Кабиле. Сердика е моя Рим. Да, очевидно са тук. Нике, играта и победата в Никополис Иструм. Пловдив, древен и вечен. И Орел на Дунава. Гладиаторът, това е боец, чието лице е помрачено от прах, пот и кръв. За гладиаторите античните автори казват, че те никога не биха споделили своето място с плахите душици, не познали вкуса на победата и горчивината на поражението. Удос! Оберкалис! Удос! Оберкалис! Удос! Оберкалис! От дружество Традиция. Петър Венков Стефанов и Стефан Венков Стефанов. От клон Велико Търново. Наши дългогодишни партньори и приятели, интересите им в историческата реконструкция са изключително разнообразни и включват изработване на обувки, кожени изделия, защитно въоръжение, метателни машини, арбалети и различни технически уреди и приспособления от древността. Също така те обичат да експериментират и пресъздават антични ястия. Днес и утре те ще демонстрират за първи път в България реплика на първата антична парна машина. Очакваме локомотива от Кабиле за Доросторум. Не пропускайте да научите повече за античната парна машина. Сега ще ви представим и нашите чуждестранни гости. Асоциация Културала Томис.
Констанца, Румъния. Асоциация Културала Томис от Констанца е създадена през 2015, изключително популярна в страната си. Почти всеки уикенд участва в различни антични фестивали и чествания. Чест гост на античните фестивали у нас. Членовете й пресъздават живота на римляни и варвари през ранната и късната античност. Фамилия Гладиатория Паноника. От Унгария. Фактически първата риенактърска школа за гладиатори в света, основана от Януш Вейкселбаум, занимаваща се с проучване и пресъздаване на експериментален гладиаторски бой вече 36 години. Геза Франк и Легио Кварто Децимани. От Австрия и Словакия. Легио Кварто Децимани, познати още просто като Кварто Децимани, са се лагерували в Карнунтум, днес провинция Долна Австрия, за почти 300 години. Днес членовете на групата се стремят да пресъздадат някои аспекти от късния римски военен живот, чрез експериментална археология и препратки от античните извори. Фокусират се върху късния 4, ранния 5 век, опитват се да използват най-добрите копия, реплики и екипировка налични днес. На античния фестивал Сердика е моят Рим, сдружението представя двора на император Константин Велики и самия него с екипировка типична за 4 век. От Италия Инвикти Лупи. Инвикти Лупи е асоциация за реконструкции, основана в Романс Дизонцо, Гориция, Италия, през 2011 година. Представляват лангобардското общество от 6 и 7 век след Христа, т.е. вече на границата на средновековието. Целта на асоциацията е да представя пред обществото, чрез реконструкции, възстановки, дидактика и шоу, персонажите на германски войни с техните бойни стилове, жените по време на различните им битови дейности. Особено внимание отделят на образователната дейност. Пресъздават визията на този древен лангобардски народ по възможно исторически най-коректен начин. Инвикти Лупи организират в Италия всяка година големия реконструкторски фестивал Романс Лангобардорум. Събитие с международна известност, където се провеждат конференции с различни експерти, историци, археолози, реконструкция и демонстрация на битви и военна екипировка, ритуали и сражения, провеждани от групи за реконструкция, идващи от цяла Европа. За участието си в издигане на младия Крист, като Цезар, сред нас е Марко Чечини от Рим. Къде е мама? Нашият изтъкнат колега Марко Чечини е италиански исторически риенактор и независим изследовател, който от години старателно реконструира по всички достъпни извори образа на император Максенций. Нашият приятел и уважаван колега е и основател на историческата асоциация Protectores Domini Nostri. Заедно с международен екип учени, той участва в превода и публикацията на 2 новооткрити писма на император Максенций, свидетелстващи, че в цялото второ поколение на младите тетрарси около 305-324 година, а именно Константин, Лициний, Галерий и Максенций, по едно и също време спират гоненията срещу християнството и позволяват на новата религия да стане част от римското общество. С това приключваме представянето на участниците. Уважаеми гости, всички, които присъствате на фестивала като публика, тези от вас, които са творчески настроени, могат да се присъединят към работилниците, където се изработват реплики на керамични съдове. Мисля, че ще намерите господин Генов от среща при керамиката. Мозайки, демонстрират се антични механизми. Чухме вече за парната машина.
въоръжение, накити и се показват умения, присъщи на древните майстори. За тези, които искат да се снимат за спомен с антични одежди, сме приготвили и тематичен фотокът. Благодаря ви, че сте дошли. Приятно прекарване! Доколкото разбирам, тези хора, когато са били проследени... Заклеват ли се срещу римската власт? Дава ли се такава клетва? Не, магистрате. Всъщност те не са се клели в нищо друго, освен да не крадат, да не блудстват, да не се поддават на своите нрави и да си връщат своите дългове. Това е в техните тайни клетви. Тогава аз тези хора вина не виждам. Защо си го довел? Проблемът е, че той все пак е виновен, защото той отказва да даде жертвоприношение, както на нашите богове, така и на гения на императора. Това е подсъдимо и той трябва да бъде съден тук. Така ли било? Юридически подсъдими. Обвинянията са доста сериозни. Какво вършите на тези ваши съдирания, което е довело до такава степен да ви арестуват и да ви правят след съда? Ваша милост, аз съм християнин и ние се събираме преди изгрев слънце. Не вършим нищо лошо. Молим се за благоденствие на всички християни в империята и вкусваме тялото и кръвта на нашия Спасител Исус Христос. Защо се молите на този Христос, а не на римските божества, на божествата на държавата? Бог е казал, истинският Бог е само един. Не дей да имаш идоли, не дей да се молиш на лъжливи камъни. А на нашия император, на нашия божествен август? Властта, която има Исус Христос, е по-голяма от тази на римския император, но тя е в едно друго царство, небесното царство. Тоест, ако в този момент, и сега тук пред мен, те накарам да окажеш почет на императора, като принесеш жертва, ще го направиш ли? Не, никога. Не мога да направя такова нещо. Ако ти кажа, че те грози смъртна заплаха, присъда смъртна, ако не го направиш? Не ме е страх. Христос е казал, заради мен вие ще бъдете гонени, хулени и дори измъчвани, но трябва да издържите до край, защото ви очаква спасение в рая. Давам ти последен шанс, християнино. Искам да окажеш почет на нашия божествен император и на нашите божества, като принесеш жертва пред алтара и статуята им веднага. Не мога да направя такова нещо, защото жертвата на Исус Христос, който беше измъчван, разпнат и на третия ден възкръсна, ще бъде излишна. И аз ще предам истинския Бог. Не мога да направя такова нещо. Дайте само дума. В такъв случай, властта, която ми е дадена от нашия божествен август и сената на римския народ, те осъждам на смърт. Те осъждам на смърт, защото богохулстваш срещу държавата и срещу Августа. Не ще се оплаша пред пътя в сенките! Бог е с нас! Милите, да бъде екзекутиран незабавно. Момент! Стате! Стате! Падай на земята. Току-що получихме вест. Императорът вчера е пристигнал от Никомедия. Много е болен и слаб и не бива да бъде безпокоен по никакъв начин. Няма да го Християните са много, опасяваме се все още. Ако го екзекутираш този, ще предизвикаме брожения. Няма да ги направим по-малко. С един по-малко. Не. Отведи го в тъмница до второ нареждане. Виждате ли? Бог е милостив! Млъкни и изчезни от погледа ми. Или ти, ето и новото постановление на императора, което дойде по християнския въпрос. Издадено е преди дни и трябва да се разпространи из цялата държава. Нека да бъдат освободени християните, да се помолят за своя Бог за здравето на нашия император и да благодарят за милостта му. Само това не липсваше. И така, погледнете само какви мускули имаме тук. Не гледайте горния етаж. Очевидно е, че там няма нищо, те са роби, трябва да работят здраво, не трябва да се оплакват. Трябва да понасят всички незгоди на съдбата, все пак са роби.
Къде тръгнаме? Имаме готвачи. Веднага. Погледнете. Батио, готвач. Погледнете тия ръце. Когато плесни. Е, така се получават собствени плескавици. Кръстри, какво съм виновен? Може ли да говориш? Давам ти го за 6 динара и мога кръстиш както искаш. Може ли да говориш? Значи даваш ми го с 6 денара и го оставям името същото. Албиносо. Негро албиносо. Разумиш ме, драги. То това... Говори ли? Не, той е земеделец, ще трябва да говори. Говори. Найс! Джао! Как е сега? Как е долу? Няма да разбереш това бъде, аз казвам. Няма стане. Къде сте с имената? Имам нещо специално за тебе. Сакафоник! Музикант! Майстор! На песните! Инструментите! Пригоден! Дух на плом! Самото вдъхновение и на скрите музи! Ако имаше състезание ритър си талант, нямаше да го спечели. Защото е музикант. И на то ли му е малък инструмент? 7 динара за военен музикант. Имай си. Пей! Да пробваме нещо друго. Рашмайно, дай един кондитом, аз си много изтърпя. Трябва да го стоим. Настройна. Ей! Шуми Марица! Красвано, заедно. Заедно, ще мога да изтърпя. Айде, почваме. Си е момичето, най-накрая. Най-накрая сте си. Ей, Качмара! Опа! Танцовка! Тук ще разширим бизнеса. Танцовка! Фирма! Невероятен талант! Пристигнал далеч на изток. Тук да занимавате малко сума. Истински талант, погледнете тази краска. Какво изяща, какво е не. Какво ли ги съдага? Така като нямаше лична охрана. Ела, той е съсел, дед го държи там и той ли сте? Мутус Бардеркос, ковач. Ето той беше на лизи. Ковач? Изобщо не го искам от мен. Купи си нещо и накрая дойде при мене. Погледнете обаче тия разходи. Пригодения Ефес. Един истински вулкан, твърди Сърбия Дървът. Трябва ти можеш ли да слагаш? Всичко може, на което се оходи. Не си я емат. На балиста. Ей, край. Край. На ръка. Айде без ръка. Така. Добре. Дай без ръцете. Край. Ковач, Мутус Бардеркос. Не съм позволен. Аз ще го вземем за 2 динара. Аз ще го взема за 5, ще го продам за 10. Дай го с 5. Пет, добре. Някой може да даде повече. 5,5. Минаваме, драги. Я видя да си го взема. Да. Искара. Как ще избереш? Който си избере, Я пускала пърсейка. Да.
Teach me once again. Recala, or recala. Recala. Yes, exactly. Горещо ли ти е? Много бързо се обиколим и тръгваме. Insigne Fere, muove! Уважаеми посетители на третото издание на античен фестивал Сердика е моят Рим. Сега сдруженията за антични възстановки. Мос Майорум Улпие Сердица, Лукс Антика, Асоциация Културала Томис, Легио Куарто Децимани, Сдружение Антична Тракия и Инвикти Лупи ще представят битката на армиите на Константин срещу Лицинии. Константин Велики е почти наш земляк, роден в Наисус, днешен Ниш, само на 220 км от София. На младини той обича да казва: Сердика е моят Рим, както свидетелства продължителят на Дион.
това Юлий Цезар изправил един срещу друг 320 двойки гладиатори в амфитеатър, построен специално за целта. Ще обясним сега накратко видовете гладиатори, пресъздадени от двете български школи Лудус Тракс, Лудус Луперкалис, както и от гладиаторите от фамилия Гладиатория Паноника от Унгария, фактически първата реконструкторска школа за гладиатори в света, основана преди близо 36 години. И така, гладиаторите нека поздравят публиката. Салутате! Ето е императора, който ще гледа лично. Аве, император! Мориторите салутант! Това, което означава, Аве, император е отиващите на смърт, те поздравяват. Okay. So, first, Мирмилон. Мирмилон. Лошото на гладиаторите, че особено по-тежко въоръжените, освен, че визиорите са били доста ограничени, ще ви обясня защо, и не чували много добре. Както виждате, това е така наречения Мирмилон. Тежко въоръжен гладиатор, който имитира легионерското въоръжение. С голям правоъгълен щит, скутум, къс прав меч, гладиус, наколенник, който го пази много добре, и ръкав, железен или кожен. Всъщност, това е изключително добре брониран гладиатор, който е смъртоносна машина. Противника, срещу който той се бие, обикновено леко подвижен, така наречени рециари. Фактически, за да има рециария шанс да оцелее, Мирмилона носи ето такъв шлем с изключително тесни визиори, както виждате, зрението му е изключително затруднено, тунелно. Така че, всъщност, за сметка на доброто въоръжение и екипировка, той има ограничена подвижност и зрение. Оттам бързо подвижни рециари, който е също и леко въоръжен, има също шанс в двубоя. Така че 50-50. Друг тежък въоръжен гладиатор бил провокаторът. Провокаторес! Виждаме това броя. По същия начин, изключително масивно въоръжени, с метален нагръдник, те са даже още по-добре въоръжени от Мирмилона. Подобно на тях били секуторите, които също пък имали подобен такъв, както виждате, абсолютно характерен и яйцевиден шлем, с нещо наподобяващо гребена на риба. Също секутора и Мирмилона се осразяли с рибата, докато рециария, който на мрежа бил рибарят. Така, разбира се, изключително популярни били така наречените гладиатори тракийци, The Thracians. Те носили много характерен шлем с грифон на главата, малък къс щит и извит меч, наречен сика. Също изключително бъргави, смъртоносни гладиатори и любимци на публиката. Също така и Хопломаха. Нека Хопломаха излезе напред. Той пък имитира въоръжението на тракийски хоплит. А пък имали също така в древността имало и така наречени тимахери, т.е. гладиатори, които са били с два меча. Те били толкова изкусни, че щит им трябвало. Пазили с мечове и се нанасяли смъртоносни рани. Съперникът на Мирмилона и Хопломаха бил и рециарият. За момента тук рециария май се почива. Ще видим по-натам. Я да видим. Не, това я да видим. Да, ето го рециария. Първо. Само че защо е зашен? Добре, нищо. Така, да е по-добре въоръжение той. Сега. О, извиняйте, много съм сега. Ето го и него. Също рециария е с тризъбец и с мрежа. Също той имитира точно рибаря, който лови своята риба и неговата цел е да мотава противника в мрежата. След това с тризъбеца или с една малко остра кама да го убие. Както бях казал преди малко, изключително леко подвижен, почти без защитно въоръжение, освен този нараменик и ръкав. Добре. Нека игрите продължат. Сега първо ще представя българските реконструктори Ludus Lupercalis и Ludus Trax. You will be next, guys. So, next, after that. Okay? Watch it. Sobre auditorio!
Аз, главния луп, доведох тук най-добрите гладиатори на Лудо Суперкали. Един срещу друг се изправят. Галус, но помага! Кажете да го каже! Защото спартанците са били най-добрите войни на системата. И Пикачу! Има Байро! Империя! Победител! Западните империи! Който е приятел на Гаде! Това е допия за Руфи! Сина на Елиот! Тук на ветровете! И Алус! Кавокатия свят!
на боя, за няма нечестни хватки. Само червения заек. Майки, кафявия заек. Провокаторес. Зайци. Гадки зайчки. Те приличат на зайци, помните. Башкат зайци, обаче. Давайте зайци. Надскокка. Айде зайците пак. Всъщност, стимуляторите са много по-наляти. Последните изследвания показват, че тяхната диета, когато се състояла, когато се храни гладиаторите, била зърнена. Тоест, се оказва на гладиаторите били наистина се по-обоят, взимат повече подкожна мазнина. Това има много лесно обяснение. Колкото си по-обемен, подкожната мазнина спира прорязаните удари. Тоест, като се напомпа на папка, при, да кажем, една прорезна рана, мускул се съкръщава и кръвта много бързо изтича. Но когато си така по-обемен, секуторът дебне. Ахо, да. Секуторът е предпазлив. Рибарът не може да улови рибата все още. Не случайно ще ме толкова гладък. Non te peto, pistem peto. Както се казва, не те търся, риба търся. Вид ме фуки с Гаде. Защо бегаш от мен, Гаде? Обаче сега рибаря бяга. Така да възстановим малко сили. Виждате класическата нападателна атака на секутора. Крие се защита, само главата е над и докато му... О, ето че го мотаха малко. Съвсем малко. Да, но сега мъж ще попадна и в рибата, така че ръцаря е в затруднено положение. Но ето той успя да го мотае меча и сега става дали ще успя да го убие. Добре, много успя. Да! Много е рибата не се дава. Добре, чудесно! Трябва да го видел! И живее ли добре? Да живее! Да живее! Да живее! Нека живее, а? Добре! Let him live! Вимат и благодарим много за прекрасното представяне! Всъщност, прекият на трахилка, така че приятно гледане. Жени гладиатори също имало в Римската империя. Не много често, но се съобразява и се спомага на дете. Тъй, че поне до 3 век не е имало дискриминация. Това е професия. Аз съм за трета. Не мога да разбера. Аз съм за момичето. Не мога да разбера кой е крак и кой е секретар. Това е бой на петлите. Whatever да петли. Браво! Хубавото на извития меч, че наистина може да бъркне под защитата на противника, под затилъка, пазващ главата, защитата. С това траките и таките се използвали много тези извити острията. О, на Мирмилона, с това легионерски, изключително качествено обезоръжи противника и по него обещати. Да, но... Оли на раницата, не се биете, по-добре да не се. След някои мачки се гледат обаче. Вау! Браво! Това е майка.
Ти твой телефон отказа ли? За сега не. Моя не е също. Може се отказа, ако си не помиш други. Полека с каските. Тати, според мен дадеш му телефон защита от пригряване. Според мен. Това е краят на тършиеца. Няма никога. Да, на тракейки, да. Да опитам публиката да мре или да живее. Все пак е жена. Да живее! Да живее! Обяви, нека живее! Браво! Да! Още веднъж браво на участниците от фамилия Клавиатория Паноника! Прекрасно представяне, аз струва тях, не си ме очаквам между другото. Браво! Така, с това нашите гледателски игри за днес приключват, поне за тази половина на деня.